Циганки проституират посред бял ден, а сводниците са самите родители. Това ви показахме в края на миналата седмица в нашия репортаж. Продажбата на плът се случва посред бял ден в квартал Победа пред жилищните блокове 3 и 6, само на метри от районното полицейско управление. Както се очакваше, циганките са познайници на униформените, но какво от това? Те продължават да упражняват работата си необезпокоявани. По отношение на тези момичета, как пак уточняваме, че става въпрос за непълнолетни лица, ние се движиме в един затворен кръг, защото много точно са регламентирани правомощията на полицията по въпросният закон за закрила на детето. Всъщност ние предоставяме полицейска закрила, настаняваме ги в кризисен център, оттам работата е с социални работници, те търсят съдействие от семейството и всъщност в момента, в който децата отново се озоват в семейна среда, нещата започват от начало. Разказахме ви за това момиче на име Куна. Той е напълнолетно, а ролята на нейни сводници играят майка и чичо й. И в това отношение полицията не може да направи нищо. Се продава. Тя на колко години е? Тя на 17 години. И от колко време прави това нещо? От малка той беше. Колко годишна? От 13 години. И добре, как така? Ти ли е неприятно? Това не е срамота. Кой да е срамота? Не е никаква срамота. Освен тези, които нашата камера улови, хората, живеещи тук, разказват, че има много, които са 14-15 годишни. Тук е сборната точка, а вечер мястото се превръща в открит бардак. Ходят тук от среща. Добре, през деня. През деня, вечерта няма, посред бял ден. Няма никакво значение. Деца, хора минават и не им прави впечатление. Поредно доказателство, че циганите могат да крадат, да строят незаконно, да сводничат на собствените си деца, без да попаднат под наказателна отговорност. Няма деяние, за което безконтролното малцинство да носи отговорност. Винаги за всички техни постъпки виновни излизат нормалните български граждани.